на дъното. Ами ти си знаеш как, ама то тук по брега може да оставиш едната тези, после се вземеш. Отиваш на дълбокото. Той на брега, плуваш по брега ти не отиваш навътре някъде. Там е отпесен. Ние сме по-дълбокото. Така подвижна тежест някакъв път. И кога ще ме подвижи? 2 килограма. Ще да изравняваш тук. 2 килограма се намери. Обаче нагоре се усеща много. 2 килограма по-малко. Нали пускаш с Ето. Тя ме препъта. И после как е? Кое? Трапа. Задния трапа си. Тук щупа, ако се пича. 26 грам. Да, бе. Ай стига. Сериозно ли? Да, бе. Е тук в залива. Е,